Георги Димов от години живее в Австрия. Вече е пенсионер, но продължава да дава дежурства в държавна организация за спешна помощ. Като млад е дарявал редовно кръв и е категоричен, че няма причина да не помагаме на нуждаещи се. Лично принос като такъв, аз съм на доста голяма възраст. Не знам дали моите органи ще послужат на някого, но съм казал на децата ми, че ако това нещо се случи, с радост да предадат моите органи на някой, на който се нуждае. Смята, че жителите на Австрия са много по-склонни да даряват от българите и се надява тенденцията у нас да се пречупи, но не осъжда никого. Вижте, свободата на човека е в това да избира. Предоставянето на възможност за избор е човешко право. Така че човек действително трябва да каже аз искам и аз не искам. Бих се дал всичко. Ако се наложи. Ако се наложи, бих се дал. Въпреки, че мъките, страданията по своя близък човек, аз съм съгласна да си дарява това, поне което е нужно, било сърце, бъбрек, дроб, няма значение. Аз съм за донорството. Три са донорските ситуации у нас само за изминалата седмица и медиците отчитат положителна тенденция. В момента обаче все още нужда от спешна трансплантация имат близо 1000 души. Един починал човек може да подари нов живот на други 8.